От началото на 90-те години работим с Мишо. Венци тогава трябва да е бил доста малък, много малък. Започнахме с Мишо, с тинекиджийски работи, след това с вентилационни работи, с хидроизолации. Доста по-късно, когато Венци беше вече на терена, започнахме да работим и с климатизационните системи. И това е. Като цяло пък Дидо продължава. Да, ние продължаваме. Ползваме ги като апликатор за хидроизолация, покривни работи и се справят перфектно. Аз мога да кажа само за началото, че освен професионалните отношения, имаше и много лични отношения. Просто си допадахме с Мишо като менталитет, като начин на работа. Бяха добри хора и естествено професионализма е необходим тук. И това ни караше да работим заедно с тях. И аз мога само да допълня, че винаги са търсили начин как да направят нещата, независимо от тяхната сложност, което също ги отличава като професионалисти, като начин на работа, лъчезарността, с която се случват нещата и, както казва господин Димитров, всеотделността. Аз първо ще им пожелая много здраве. На Мишо ще пожелая добър улов. На Миро здрави гуми. А на Венци да предаде всичко това на следващото поколение както трябва, защото ангажиментът е негов. Пожелаваме им да са здрави, да имат все по-интересни професионални предизвикателства, които да се справят успешно и да вървят напред.